Здравейте, колеги! Днеска е 7 септември. Това семейство е обединено частично с друго семейство, намиращо се до него, преди няколко дни. Като едното семейство е сложило върху другото. Между тях това е едното семейство, това е другото семейство. Между тях е сложена мрежа. В горното семейство майката е изолирана в изолаторна камара вече повече от 15 дни и в долното семейство по същия начин. Тоест семейството, ако има пило, то е вече само затворено, няма открито пило, няма ларви, няма яйца. Преди 3 дни в вечерно време съм отворил в долната част ето тук един проход, да може семействата да се обединят и да преминават в задната част, зад мрежата. И сега ще видим дали двете майки са живи, дали са в изолаторите и ще се обединим двете семейства да зимуват в двумайчин режим. Търси майката. Майката е тук. 5 годишна зелена майка. Но не знам дали ще се види. Поне една майка имаме със сигурност. Това, което правим. Сваляме изворния корпус. Извадим от него пити пчели. Така че да изтъмат само 5 пити. Само 5 пити в този корпус са ми необходими. Може да подберем какви точно пики са ни необходими. По-светли, по-тъмни, мед без мед няма значение. Ето това е конфигурацията, в която трябва да стане. Една по средата и две от края. Същото се случва и с долния корпус. Той частично вече е стеснен. Ставям питите в всички положения под горния корпус, за да може да се образуват два процепа за двата изолатора, които ще поставя там с майки. Така. Ето така изглежда. Отворено мрежата, около една педя. Отворено при вечер, след като семейството е седяло поне
седмица, 10 дни най-добре, с плътна мрежа, едно върху друго, двете семейства. Сега проверяваме за втората майка. И тя е тук. Ето е. Не знам дали се вижда. Няма вътре. Така е правилното конкретно на въпроса. Отново имаме 3 корпуса с пити. Въздушна възглавност. Три по 10, 30. Тях има малко, но някой повече, други по-малко. Следва. Ставаме долния корпус с 5 пити, много разпределени. И много корпус, отново с 5 пити. Подравняваме ги, така че средната да стане по-долната страна и двете отляво и двете отдясно да станат една на друга. След което внимателно поставяме, няма значение коя от двете майки. Един е изолатор от едната страна. Колкото по-плътно една глътва, толкова по-голяма шанса майката да презимуват успешно. Широкото гнездо може да предизвика изместване на кълбото в едната или в другата посока и до загуба на едната или дори на двете майки. Ето така. След това скръскваме пчелите от ненужните пити. Оставяме хранилки. Те могат тези големите да станат и като преградни дъски, след като семейството получат достатъчно сироп за подхранване. Идва и реки на горната хранилка. Така. Ето така изглежда конфигурацията. Двата изолатора